Здравейте, аз съм Стако. Крайно време е да излезем от гората и да слезем от дърветата. На миналогодишната Muffin конференция ви показах как с жестове може да управлявате различни устройства във вашия дом. Тази година дори и жестове няма да са ви необходими. Вашия дом сам ще се погрижи за комфорта ви. Заповядайте на Muffin Conference, за да видите как точно може да се постигне това. Ще си поиграем с Raspberry, Python, различни алгоритми за разпознаване на обекти и на поведението на хората. Очаквам ви през октомври.